Здравейте и добре дошли на кафе. Знаете колко обичаме да издирваме и да ви показваме традиции, български обичай, които вече са изчезнали и съществуват само на някои места в страната ни. Правим го, защото се опитваме някак си да подхранваме родолюбието на всички ни и да поддържаме българщината. Ритуала, който ще ви покажем днес, обаче ни намери сам. Не сме го търсили. Потърсиха ни хората от село Гостилица, казвайки ни, че ще ни покажат нещо невиждано, ако отидем в селото им на днешния ден. Е, екипа ми вече е там и сега ще видим репортера ни Рени. Какво е невижданото нещо, което ще ни покаже? Трени, здравей! Здрасти, Гала! Това, което виждате зад мен, е началото на ритуала Ялова понуда. Виждате много женихно си, които сега ще започнат да надигат едни мъже. Но всъщност, за да не се чудите какво точно се случва зад мен, при мен са Райна Чуховска и Мария Йонова, които ще ни разказват всичко подробно. Здравейте, обаче видях сега един мъж, който подхванаха да повдигат. Не знам как ще успеят те крехки жени. Само преди да видим всички неща, които се случват. Ого, той си извади майки си ята човека. Но преди това, селото ви има много хубаво име, Гостилица. Свързано ли е с гостоприемството ви? Селото ви има много хубаво име Гостилица. Откъде идва то? Ами, не най-вероятно, а от гостоприемство. Значи всички села са гостоприемни, ама нашето най-гостоприемно. Разкажете ни сега, откъде идва този ритуал и каква всъщност е целта му, докато ние гледаме тези клети мъже? Обичая най-вероятно е много стар, още от преди християнството. Най-вероятно кореспондира с Дионисиевите дни, когато в един ден на всичко е било разрешено. След това през вековете постепенно се е развивал и така е стигнал до наши дни. Около 1982 година баба Пена Димкова, която тогава беше на 100 години, каза: «Миней, мен ме заведоха на Ялова понуда 16 годишна вече булка». Това по изчисление е 1898 година. Говорим за век и отгоре. Празника действително е много стар и е достигнал до нас. Какво представлява всъщност това надигане на мъже и защо се прави? Характерното, едно от най-характерните неща е надигането на мъжете, а те си плащат за това надигане, а това е едно уважение към мъжа, едно преклонение към мъжа. Защото половината работа по направянето на бебетата се дължи на мъжа. И мъжа е мъжкото начало в нашия живот. Така да, но все пак понудата е Ялова. Другото нещо, което искам да кажа... че на Ялова понуда мъже не са си допускали. Тия, които жените надигат, вече са мъже, които те са срещнали по улиците. А пък на Ялова понуда трябва да има и малко музика, ама те всичките мъже музиканти. Тъй, че мисля, че камерата показа жената, която свири с цигулчица, която е направена от папуреници. Не знам думата папуреници дали е позната все още. Това са царевични стъбла. И от тия царевични стъбла е направена цигулката, с която една жена от присъстващите свири. Така, Ренка, трябва да разгледаме тази цигулка. Освен всичко останало, пак казвам, Ялова е понудата на жените, на бездетните жени ли е посветена? Защото пък видяхме жена с цедилка с бебе. Първо и преди всичко, действително Яловата понуда е посветена на бездетните жени, но е посветена също така и на всички жени, които предстои да раждат, които са родили, но трябва още да раждат, защото едно време не са били по едно дете. Да, както така. Сега, че се чуди пък как да го роди, ами имало по 5, по 6, по 7, по 8 деца. Така че, но първо и преди всичко се е обръщало внимание на тия жени, които са нямали деца. И тях на Ялова понуда са ги водили техните свекърви, защото те са вярвали, че като ги заведат на Ялова понуда, ще им прииде.
Пък как ще им прийде, ще си помислим по-нататък. Ще ви бъде, ще ви бъде така разяснено. Аз разбрах, че този обичай се прави точно 40 дни след Коледа, празнувайки я по стар стил. Защо? Предполага се, че най-напред, когато е възникнал този обичай, най-вероятно това са били в тия такива пролетни празници. Народната традиция е приобщила празника, както много други празници, към християнството, като е започнал да се прави на 40-тия ден след Рождество Христово по стар стил. Когато Рождество Христово е на 7 януари, 40 дена след 7 януари е 15 февруари. 40 дена след раждане е времето, в което вече могат да се правят деца. До тогава родилката не е чиста и до тогава тя не може да бъде с мъжа си. Затова на 40-тия ден се прави празника, защото вече жената може да бъде с мъжа и да изпълни своите съпружески задължения. Ренка, я виж цигулчицата, да ти искам да извириш нещо, ти на тая цигулчица от царевични стъбла. Аз, значи, веднага, Гала, отивам да извиря. Може ли за малко само така тази цигулчица да посвиря и аз на нея? Коля дома, не задири наша рада, тя се любима. Не задири наша рада, тя се любима. Не послуша бяла рада, стара на зима. Ренка, има ли специални песни, които се пеят на днешния ден? Ето сега за бяла рада чухме. Специални песни, които се пеят на Ялова понуда, няма. Дори баба Пена Димкова казваше, че на Ялова понуда не се пей. Но, както казахме, празника се променя във времето. Ето ние сега попяхме и поиграхме. А как сте го празнували едно време? Това е едно голямо изследване, което е направено върху този празник, защото той е преминал през различни етапи. Най-напред в много старо време, говорим за преди 100 години примерно, бабата в селото, която е бабувала и е израждала децата, с бъклица е минавала и е калесвала всички жени, които са раждали, и ги е калесвала да отидат в нейната къща, където да почне яловата понуда. Тие калесаните млади жени, техните свекърви са ги завеждали в къщата на бабата. А тия, които нямат деца, тия, които са ялови, тя не ги е калесвала. И техните свекърви са ги завеждали в къщата на бабата не калесани. А те са отивали там, за да, като се извършат и другите ритуали в къщата на бабата, да им прииде. Тоест и те да се завъдят детенци. А пък баба Пена викаше, ма то как ще му прииде? Ама вярва се, че може да му прииде. Какво означава думата? След това... Думата понуда искам да попитам какво означава, защото вече забравих как беше царевично стъбло. Папурица ли беше? Какво беше? Папуреница! Добре. Понуда по принцип съдържанието на самата думичка като понуда не го знам. В момента не мога да отговоря, но по принцип понудата е обичай, който се прави на третия ден след раждането на дете. Нали, днеска се е родило детето, след 3 дена кумшийки, приятелки отиват при родилката, носят питка, носят нещо сготвено, да приканят родилката и тя да си хапне, да може да има кърма, и се извършват и различни ритуали, които са свързани с това тя да има кърма, с това бебето да не плачи, с това бебето да може много да говори. Има едно заболяване при малките деца, което се казва мундърлък. Мундърлък. По буските на детенцето излизат едни пъпчици, и то такова става едно червеничко, и това нещо не се маха. Значи то се казва мундърлък, и всички майки са много разтревожени и много притеснени, когато има такова нещо на техните дечица. Та се прави и
айде да го казваме като магия, ама прави се нещо, което помага на тия дечица да се изчистят от тоя, от това заболяване, от тоя мундърлък. Гала, искам само да ти напомня, че това изобщо не е всичко от този ритуал. Всъщност съществената част ще се случи вътре в читалището, където ни предстоят още много-много интересни неща. Ние сега отиваме натам и ще се включим само след малко, за да ви покажем всичко. Нямам търпение, Ренка. След малко ще се включим и ние към вас. Сега вижте с кого ще изпием кафето си след малко. Здравей, Гала. Ето хващаме пред фитнеса. Идам да направя бърза една тренировка и идвам на тебе да ти кажа какво ми се случва след V-Brother и клюките, които се говорят за мене. Пожелайте мери. След малко, че бързам. Чао! Интересен човек е Джино Бианкалана. Днес ще бъде при нас. Гледахме го цяла седмица в черешката на тортата. Много приятно се справи. Чакам го с нетърпение, за да ни разкаже. Да, медиите се интересуват доста от него. Много пише жълтата преса за него. Какво ще ни разкаже Джино? Ще разберете след мъничко. А сега едно видео, от което ще разберете за какво ще си говорим след секунди. После ще чакам да се връщаш през ваканцията. Като заминеш да учиш, ще ти помогнем да си намериш квартира. Ще поискаш таблет малко след като изхвърлиш роботчета, камиончета, войничета, куклички. Ще чуем първата ти песен. Ще ти купим първата китара. Всичко ще ти умръзва бързо. Всичко. Целият хол ще бъде в отпечатъци. И ще викаме бладжията през месец. Баща ти ще смени колата с по-голяма, а аз никога няма да откривам дрехи, които да ти стават. В началото сигурно дали ще казвам, пишкахме, хапнахме, оригнахме се, болни сме, добре сме. Но преди това ще трябва просто да те има. Много е хубаво това, което видяхме. Нека да ги има, да ги има и да са все повече децата ни. При нас са основателя на фондация Искам Бебе, Радина Велчева и PR-менеджерът на OLX Нора Кальонска, които ще ни разкажат за тази прекрасна инициатива, за да те има, добре ми дошли. Добре, много се радвам. Здравейте. На 8 стартира инициативата, 8 февруари, съвсем скоро. Разказвайте за идеята, целта на инициативата, която от двете реши. Да, казва Норти. Да, наистина ние стартирахме преди една седмица с благотворителната кампания за да те има, като основната ни идея е да помогнем на двойки с репродуктивни проблеми, тъй като ние повече от по-голямата част от екипа ни са млади хора и много добре знаем колко е важно да имаш деца. И тъй като всеки от нас в окръжението си има по един такъв човек, приятел, който има такъв проблем. За съжаление, не само по един, мисля, че вече имаме. Да, за съжаление, наистина все повече става наболял този проблем и за нас беше изключително важно да направим такава кампания. Като съберем средства, 100% ще ги предоставим на фондация Искам Бебе, които след това ще успеят да ги разпределят по предварително зададени критерии. 100% така ще отидат за двойки с репродуктивни проблеми, нали, точно тези средства? Точно така, всичко е изключително прозрачно. Още повече пък, че такава голяма платформа, като OLX, застава зад кампанията, което за Искам Бебе се случва за пръв път. И за нас това е изключителна чест. И като социална кампания, която обръща огромно внимание на нашия проблем, според мен е изключително важно да бъдем много коректни, много точни. За това... Всяка година само... Виждам, че си извадил документите, които знам, че са много важни, но всяка година кампанията си има своя кауза, нали така? По принцип така е. Всяка година Искам Бебе си има своя кауза. Тази година насочваме огромното си внимание наистина към повече хора, към по-младите хора, да могат по-навреме да направят и своята профилактика, да. И да чуят поне от някъде за този толкова належащ проблем, а не когато станем вече на 37-8 и отидем в болниците да обвиняваме лекарите. Просто навреме чуйте, интересувайте се. Точно така. След малко ще кажем и какви са точно условията за кандидатстване, но първо виждам тези интересни неща, които Нора държи в ръцете си, тези матрешки. Това е начина да се събират средства. Разкажи малко. Да, това е начина чрез платформата mama.olx.bg. Може всеки да си закупи такива много красиви, ръчно изрисувани матрешки, които са два вида. Това е голямата матрешка, имаме малка матрешка и тази красива картичка,
която всеки може да си поръча. Сумите са символични. Тази голяма матриошка струва 20 лева, малките са 10 и картичката е 5. Но всъщност всеки може да даде повече. Всеки може да си я купи за колкото поиска, нека така кажем. Точно така. Тези специални артикули са с фиксирана цена, но платформата дава възможност за допълнително дарение, така че всеки, който прецени, може да даде сума по избор. Тук е момента да благодаря на всички, които участваха до момента, защото само за една седмица малките матрешки вече се изчерпаха. Да, кампанията продължава един голям успех. Това значи, че може би 100% ще бъде успешна, като слушам това, което казваш. Тя стартира съвсем скоро кампанията. Все пак 8 феврари. Много маничко време. Добре, ако предположим, че 100% е успешна, на колко двойки ще може да помогне тази кампания? Идеята ни е да можем да помогнем на около 10 двойки, тъй като очакваме от кампанията да се съберат около 50 000 лева. Но пак да кажа, много благодаря на всички, които са активни и предвид на темповете, с които се развива кампанията, се надяваме дори и да съберем повече средства. Дай Боже! Сигурна, дай Боже, стискам палци да се случи, защото наистина... ние и с теб сме говорили, знаеш, толкова пъти. Знаем колко тежък е този проблем и за съжаление не, нищо обнадеждаващо не мога да кажа, все повече стават тези случаи. Много искам да се помага на колкото може повече хора. Знаеш, че правим и ние една такава кампания, менаша, в която помогнахме на 3 двойки и те вече имат своите рожби. Така е, условията така е. За кандидатстване, най-важното нещо, разказвай. Най-важното нещо е двойката да има такъв проблем, установен от 2 години. Всички всъщност декларации, които се попълват, разпечатват и сканират и така изпращат по имейла. Това е много важно. Ги има на сайта на Искам Бебе. Да, много лесно се случва това. Така че хубаво е това да се знае от самото начало, защото вече имаме десетки молби на имейла olx.moimunsko@iskambebe.bg. Моля те, нека спрем да повтаряме това. Има го, виждат го зрителите. Добре. Достатъчно. Това е важно, защото в момента декларациите, които са попълнили, наистина не са коректно попълнени. Искам това да се знае, защото този формуляр трябва да се изпринти и да се сканира и да се изпрати така на имейл. Какво значи това? Чакай малко, че се... Тези хора, които кандидатстват, сигурно за тях това е жесток проблем, наболял, търсят решение на проблема. На какво трябва... значи некоректно попълнени декларации, медицински формуляри, некоректно попълнени? Значи, разбрах, декларацията за медицински статус се попълва в лечебното заведение, което е избрано от самия пациент. Така че тази декларация трябва да се попълни и подпише от лекар на мястото, където пациентът е избрал да се лекува. Това е изключително важно. Именно заради това наблягам на този факт и казвам на всички двойки, които ще кандидатстват, че е добре да се интересуват и през нашия имейл, и през телефон, който ще оставим, защото накрая ще изтеглим 10 печеливши двойки, както казва Нора. Само да кажем, в един случай, ако нещо не е попълнено коректно, те ще бъдат дисквалифицирани. Точно за тях. Така. Това не е добре, това така че трябва добре. Да се постараят. Това е първата стъпка и най-важната за тях. Най-важната стъпка е попълването на декларацията за медицински статус, което се извършва в лечебното заведение. Това е, което искам да кажа. Добре, нека така, четат внимателно, ние... нека видят всичко, което се изисква и нека го направят така, както трябва, защото това е голям шанс, който, разбира се, който могат да имат и могат да пропилеят заради нещо некоректно направено. Другото, което е важно, че сумата, която е определена за един опит и инвитро на съответната двойка, ще бъде приведена директно в лечебното заведение избрано от кандидата. Так му исках да попитам, на какъв принцип ще бъдат избрани 10-те двойки? От всички, които са участвали, попълнили са коректно декларацията, така. Те ще бъдат избрани на случайен принцип. Точно така, с томбола. Да. В случай, че до краят на тази 2016 година част от избраните двойки не се подложат на процедурата. Това е срока, в който до края на годината те трябва да се стартирали. Ще имаме 5 резервни двойки, които също ще изтеглим. Така, и че ако някой от избраните не успее да се справи с този срок по някаква причина, точно или се откаже по някаква причина, или забремене, влизат резерви. Да, по номера на изтеглянето. И казахме, по банков път средствата се превеждат в болницата, в която ще бъде извършен. Това е най-коректното, най-прозрачното, така че... Значи да очакваме до година да си имаме 10 бебета. Дай Боже! Аз
Аз го пожелавам от сърце. Успех желая и на кампанията, въпреки че като благодарим. Гледам ще бъде успешна и на 10-те двойки. Всичко, което сме стартирали в на кафе, наистина е било супер успешно, така че вярвам, че ще ни тръгне на късмет. Дай Боже, и аз пожелавам от сърце. Веднага след рекламата ще видите една друга интересна процедура, доста скъпа и болезнена, между впрочем, но пък свързана с красотата. Успех! Благодарим. Благодарим ви. Здравей, Гала! Очакваме след малко да ти кажа доста интересни неща в черешката на тортата и нещата, които ми се случват в момента. Мисля, че ти е интересно. То след малко. Чао! Ще ми бъде интересно. Много симпатично момче е Джино Бианкалана. Радвам се, че ще бъде тук, за да ни разкаже много, много интересни неща, както той каза, които са му се случили. Сега обаче ви показвам един много, много интересен ритуал в село Гостилица. Ритуала се нарича Ялова понуда. Репортера ми Рени е там и каза, че същинската част предстои сега. Ренка! Здрасти, Гала! Готови сме за варващи точно на време да видим същинската част от ритуала Ялова понуда. Мария, разказвай ни всичко, което виждаме, защо се прави и какво се прави. Празник на жената, на яловите жени най-вече, освен това да се увеличи раждаемостта. И това е празника, същността на празника. Сега, там виждаме едни билки, които се опушват. Какво ще правим сега с тях? С това бабата ще опушва булките всички. Първо ще опушва те, с които са родили, имат родени дечица, а най-после ще опуши вече яловите булки, за да може да се родят и те деца. Има ли някакво специално наричане, докато се опушва? Докато се опушва, да се изпъдят злите сили, които пречат на яловите булки да си имат деца, разбира се. Дайте да го видим това опушване. На ялова понуда... Булките се опушват за здраве и берекет. А пък тези булки, дето не са заченали, щом ги опушим с билката оманиче, ще заченат, ще се родят. Демек, няма да са ялови, ама трябва и мъж. Това ли е билката за бездетните оманиче? При нас Гостилица се казва, че няма да родят, ами ще завъдят. Ще завъдят. А освен билката омайниче, слагат ли си и други билки? Слага се омайниче, да, което е билка, която ликува особено за раждането, за ускоряване на раждането. Момичета, искам и моето момиче малко да поопушите. Рени? И аз ли да се опушвам, Гала? Ти разбира се как. Аз да, ето сега ще мина да се опуша. Не съм с пола, обаче ще прескоча лопатката. Родил, не родил. Само да не го опариш. А Беренка, не ми прескачайте репортерката. Дайте и аз сега, и мене може ли? Чакай, тук има. Сега тук до нас виждам и едни орехи. Какво предстои да се направи с тях? О, с тези орехи да бъдат разговорливи вече новородените деца, които се раждат. Ето. Както дрънкат орехите, те да е приказливо и бебето ми. Айде! Да расте живо и здраво. Освен орехите и опушването, какво друго има по време на обичая? Освен това, много неща има. Това е един ритуал, който никъде го няма в България. И аз трябва да ви кажа, че много пъти сме си задавали въпроса, защо само в Гостилица има този обичай и сме дошли до извода, че прабългарите на времето са ни го оставили като наследство. И другото, което е, че този обичай всъщност е много полезен за селото ни, независимо, че никъде го няма в България, защото жените в Гостилица са раждали по 5-6 деца. Независимо, че имало ялови булки и това ще помогне този празник. И
Предвид на това, Гостилица е било най-голямото селище тук в Габровска област и имаме много изселени в много селища на България. Това е, че сме имали много родени деца и хората не са можели да ги издържат тук, частния сектор, тогава на времето. Ренка, много интересно обичай, наистина разказате... не сме го виждали, но пък истината е, че самото опушване сме го виждали на друг ритуал на бабин ден, така че опушването на булките за плодовитост сме го виждали. Иска ми се да разгледате всичко, което отзад видяхме цедилка, видяхме една люлка на бебе, трапеза подготвена, разгледайте всичко наоколо, което има. Стан ли е това, което също се вижда? Да, това се казва цедилка, където нашите булки, когато отидат на нивата, вземат с цедилката там под една круша, под едно дърво и там се люлеят детето да го приспят. И това е било до ден днешен. То днес няма вече частен сектор, тъй че и люлките изчезнаха. И затова точно тук трябва да се знае и придаде като наследство. И още един път да ви кажа, че пак си задаваме въпроса, ето те се обадиха оттам, зато и защото смятаме, че траките също са оставили някакво наследство от на поколенията при нас, точно тук. Тук зад нас има един много прекрасни люлки. Може ли да ни разкажете малко и за тях? Това са очила, които са се носили на нивата. И като няма дърво да се завържи цедилката, разперват са те сколови, казват са люлчела, слага се то с пищемал отгоре, връзва са люлката тук и бебето остава на сянка. А по-късно вече в къщи се ползва кож за бебето и тъй нататък. Ама най-се и добре старото. Така е, така е със сигурност. Преди малко вие ми разказахте една много интересна история, как всъщност преди този обичай не се е празнувало в сгради като читалището или кметството. Да, аз ще ви разкажа, че като дете помня още на площадите в Гостилица, всяка година на различен площад отиват тези жени, които правят този празник. Защо? И оттам, за да могат да хванат повече мъжете от селото. Тъй като те се крият и бягат някои от тях, тъй като има да пускат и пари, както и сега видяхте, надигаме ги и пускат парите. Значи, това е много интересно, специално тук, в Гостилица, тия обичаи. Искам да ви кажа това, че за да се съберат всичките тези булки, бабата, която е баба на цялото село, значи тя ги изражда. Да. Бабата. Значи, тая баба минава сутрин рано и казва на всички, че ще има ялова понуда и къде ще бъде тя и къде трябва да се събират. А яловите булки, никой не ги кани. Яловите булки ги вземат свекървите и ги довеждат на това тържество. Яловите булки. А защо свекървите, а не майките им? Еми, такъв и обичая. Тя вече е в другата къща, Рейни. Тя е отишла вече при свекървата. Тя е на свекървата вече човек. И разбира се, че свекървата ще ги... Нали, ще се струдят вече, ще се спадват свекървите, че ще родят. Разбрах, че на днешния ден не е имало песни и танци, само Рейни, това искам да попитам, но виждам, че почерпка е имало. Едни пити са намесили булките. И песни, и танци имало, и особено ръченицата, тъй където се провежда ритуала. И по-рано, нали ви казваме, по къщите, предварително къща, там ще се проведе това тържество, този ритуал. Обаче в по-новото време, значи тези ритуали ние сме ги провеждали в стола на стопанството, след това в пенсионерския клуб, освен това и тук в читалището. А преди това само в къщите. В по-големи стаи, където имало, там ги посрещат, там правят тези ритуали. Разкажете ни сега с тези питки какво ще правим? С тези питки ще се отчупи на всички и най-вече на лусата булка, която всъщност най-напред на нея се отчупи питка и след това на всичките за здраве. Дайте да им отчупим по едно парченце питка. Еми нищо, все пак. Пак ще им дадем. Да им. Пак им дайте. Аз искам пак да попитам, Рени, омайничето ли беше билката за безплодие? Богородиче
то ликува за безплодието. Богородиче, тая билка. А, Богородиче, добре. Питките раздадох. На мен ми стана интересно. И другото, което искам да ви кажа, когато нали, мъжа тук трябваше да влезе, ние се извиняваме, че тя си отиде, жена облечена в мъжки дрехи, иначе мъже не прибираме тук и веднага нека да влезе някой там, а имаше някой дечки. Няма да дойдат тук и няма да влязат. И ги захлупваме с чутури, за да излязат тези, които... Дайте да видим тази чутура. Сега и да ни разкажете какво се прави с нея. Ей, сега той ще влезе. Но жените никога не пускат мъже по време на ритуала. Тяхната работа е по-късно след празник. Сега, тази панделка, която се слага на прага на вратата, защо се слага? Ами, слага се да няма и всичко да е изчистено тук. А, така. Добре, и като влезе мъж в стаята, какво се случва? Ти не са ходи на Тасялова панода. Мъжи не знаят, бе. Сега ще те залупам... Чутурата. Само да не притисне. Как ще го затисне, да няма. Не са ходи на таква работа. Айде да бягат мъжете. Сега, като гледам отзад, има и още мъже, които искат да се осмелят. Да видим на къде ще му се хване на главата. Давайте, влизайте и вие. Я, полегичка. Е, няма ли да се откупват пак с пари, както беше навън при повдигането? А когато ги захлупвате с чутурата, трябва ли пак да се откупват с пари или не, това се прави само на надигането? Не, да си я поносите, му потиш, да помислите ли да влезе. Славчо, ела тука. Да видим коя глава е най-голяма. Ти, добре, не знаеш, че не са ходи на Ялова понуда. Е, сега ще те сложим чутурата на главата. Колега, само понедичка. Добре, де, питките разбрахме, а нещо за пиене, някаква ракийка, винце, нещо, не се ли черпят булките? Освен питките, сипва ли се ракия или вино, например, или нещо за пиене? После почваме да пируваме. След като приключи, събираме се там, тът до вечерта, до хорото, когато музиките свирят и по тъмното, и на баба Пена, която и на 100 години ми е разказвала, че като се тръгнем вечерно време в тъмното, не се вижда кой кого надига, кой какво го прави, и след няколко месеца завъдели някои болки. Завъдели, родили, значи. Събраните пари, когато надигаме мъжете, с тия пари купуваме там разни сладки работи и всяка баба носи по нещо и сядаме на една голяма трапеза и целия ден празнуваме. И така до вечерта. До вечерта. Ренка, теб сега ще те оставим май на тази голяма трапеза. Ако имате още нещо да ни кажете за ритуала Ялова понуда, казвайте го сега, защото иначе те оставяме да те доопушват и гледай да не се прибереш завъдила нещо. Има ли още нещо, което включва този обичай или това е всичко? Не, това е с... Това е вече с музиките, с масите, с всичко. Даже преди това и по къщите ходят някой път, когато няма и се отварят, ама това в миналото е било. Значи с много дълга история е. Като не се видят по-малко мъжете на дъгане, отиваме и по къщите. И кой, като излезе булката, ще го скри някой, пък иначе той излиза и веднага го хващаме. И този празник, просто това е за увеличаване на раждаемостта най-вече. Дай Боже, пожелавам много бебета да плачат в селото ви. Понеже напред пропуснах да кажа, след като свърши хорото, на Мигдана на селото. Баба Пена разправяше. Миней, тото ги снимаше като си ги ламби и като се тръгнем по тъмното, той кого надига, не може разбра. Че се случи някой Ялова булка да завъди. Той като за какво е празника? Мистерията на празника. Опушихме се, нахлупихме чутурите на мъжете, сега ни остава да празнуваме. Празнувайте и внимавай по тъмното в селото Ренка. Оставам ви сега. Беше ми интересно, приятно. Знаете, че ви показваме такива ритуали, български, традиционни, позабравени, изчезващи. Този ритуал Ялова понуда сам ни откри, защото жителите на село Гостилица ни се обадиха сами.